Снимаш? Сега ще си купим. Това е единствено такова в университета просто. Сега, значи, тя лев и 20 кинчето малко е скъпа. Значи, къде трябва да пуснем? Тук ли, Петко? Къде? Горе. Или? Горе. Аз ще пътя. И 20 още. Сигурен си, че това работи? Да, ами, давай. Давай, пусни. И сега? Избери напитка. Как? Къде? Къде се натиска? Копчета къде са? Къде са копчетата? Не Къде съм. Петко, къде са копчетата? Давай майките, веднага. Къде са копчетата? Искам си парите. Искам си парите. Ето ги. Къде са? Къде са парите? Ето ги, тука. Къде? Не знам. Тук. Не, няма ги. Това е. Какво ще ви казват? Пъте, взеха ни парите. Дори машината, тя няма копчета,